Културните институти са едни от най-засегнатите от кризата. При първото затваряне те бяха от заключените. Частично отворени останаха обаче и сега. Други, за да се спасят от кризата, пуснаха онлайн спектакли, но страхът в публиката до известна степен остана. За това как изглеждат залите днес, ще говорим с Георги Златарев. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Празни ли са салоните или хората се върнаха в тях, доколкото забраната е 30% само от седалките да бъдат заети? Ами в интерес на истината, в първия момент се изпразниха салоните и това е абсолютно разбираемо. Държа да кажа, че никой не осъжда хората за това, че се притесняват от този вирус. Абсолютно с основания. Аз лично се притеснявам също. Но в интерес на истината, веднага след това се усети желание на хората. Очевидно им липсва. И трябва да ви кажа, че декември месец всички представления бяха 100% от тези 30% бяха пълни. Почти нямаше свободни места. Дори тъй като в нашия театър играем мюзикали, детски представления. И понякога си често играем по две, да речем, две снежанки от 11-12.30 или Максим Орец или така. И много пъти правихме идеята да имаме само от 11 часа, но идват толкова много хора, че казваме, задължително ще изиграем и второ. Така че определено хората обичат. Върнаха се, казвате, в салоните. Въпреки страха. Вас, актьорите, обаче страх ли ви е? Чух от много ваши колеги коментари сега с тази пандемия, с този вирус, как да играем в близост, как да се прегърнем, да играем интимни сцени, в които се целуваме. Ами всъщност колегите са прави да се притесняват. Все пак въобще всеки, който каже, че не се страхува в момента, в тази ситуация, от този вирус или от който и да било, според мен лъже. Изразяваме го, избива ни по различни начини. Някои хора абсолютно отричат, че го има, което според мен е същия страх, както у хората, които се затварят вкъщи и се паникьосват. Разбира се, колегите са прави, защото наистина театъра за публиката е едно от най-безопасните места. След всяко представление залата се дезинфекцира, столове, възглавници, декор, абсолютно всичко. Но факт е, че с колеги няма как във Войчованю да излезем с маски. Няма как да не се прегърнем с Елена Андреевна и Войчованю да ни хване, защото ако не го направим пиесата, се обезсмисля. Да. Така че да, имат основания. От друга страна, знаете, с риск да прозвучи патетично, аз съм склонен да звуча патетично понякога, но си мисля, че това са моментите, когато си личи колко обичаш хората и народа си, и въобще. Защото ситуацията е много сериозна. Това не е едно грипче, някакво грипче, както вече всички така, се убедихме. Така, да. И да, сега е момента всеки, който може да направи каквото може. Ако хората имат нужда да дойдат на театър, аз съм готов да рискувам и да изляза пред хората и да си изиграя нужните представления, за да може хората за час и половина да се почувстват нормални, да са дошли в театър, да всичко, което им дава театъра, да го изгледат, да забравят за някакви неща. И в края на краищата, да, това е част. Не е въпроса просто да обясняваме колко обичаме хората и народа си, докато им представяме представления. Не, не, когато стане страшно, тогава се личи кой наистина обича. Обаче имаше ваши колеги, които призоваха театрите да останат затворени именно заради страха от тази близост на сцената. Ма не, прави са. Наистина опасно. Наистина страшно много колеги се разболяха. Аз за сега ме подминава, слава Богу. Но много колеги се разболяха и имат всички основания за това. И аз ги разбирам, аз по никой начин не съдя колегите, които смятат така. Аз самия се притеснявам много. Много често първата ми инстинктивна реакция е стига. Не трябва да играем в момента. Целият свят е затворил. Скоро имаше един фестивал, мисля беше през ноември някъде, където дойдоха от чужбина и дойде една белгийска танцова трупа, които казаха, вие не знаете колко сте щастливи, вие играете представления в момента. Ние казахме, как бе, това са 30%, не винаги идват 30%, хората се страхуват. Не бе, не ни разбрахте.
Вие сте щастливи хора, че ги играете, че изобщо играете представления, че залата има публика. Ето вижте Миланската ласкала, колко време... Не само Метрополитън опера, също. Преди още септември месец казаха, че целият сезон го нулират и 2020 година канят за новите им представления през октомври. Метрополитън е по-голяма и от ласкала, гати, или поне от този калибър. Разбира се, но в момента ни е страх. Знаете, много често аз, например, направи ми впечатление, като стана ясно, че тук театрите ще останат отворени. И в първи момент си казах, глупости, защо? Наистина, може би, не е добра идея. Наистина рискуваме артисти. Така. И някой беше написал във Фейсбук, ето, Франция, първото място, което отварят след пълния локдаун, е театрите. И аз казах, чакай малко. Значи, когато става въпрос за Франция, ние се възхищаваме, след като те затвориха театрите си един куп време не могат, и все още не могат да излизат и изобщо там е тотален локдаун. Възхищаваме им се за това, че първото, което отварят е театрите. Да, но ние не ги затворихме театрите. И ако погледнем отстрани, това е нещо, което ми е много голям личен проблем, аз много се боря с това, отношението към чужбина и към България. И е двоен аршин. Всякак си го виждаме, не само в културата. Именно. Да, разбира се. Но точно за това, когато във Франция отварят някакви театри съвсем слабо, леко и те с 30%, те са страхотни, те си обичат хората театъра. Ами ако Франция беше направила както България да не си затвори театрите, повечето хора щяха да кажат, ето, това са хора, които обичат изкуството, които обичат театъра. Те не си ги затвориха. Те, въпреки пандемията, ходят на театър. Аз така се отнасям към България. Тъй като съм виждал, снимал съм филми, чужди, италиански, всякакви. В чужби почти няма проблем, който да го има в България, който в по-малка или в по-голяма степен да го няма и там. Да, има проблеми, които тук са много големи, там вече са много по-малки. Но пък тук има неща, които са много добре. Първата пандемията през март, април, май, България се справяше изключително, но тогава повечето хора казваха, то няма и нищо за справяне, не е чак такава заслуга на България. Но тогава една част от културните институти подходиха много иновативно и пуснаха спектакли в ние интернет. Ние бяхме първите. Така, да. Имаше онлайн излъчвания, да. Имаше ситуации, в които се играеха различни постановки, бяха излъчвани на живо. Да. Това събираше изключително висок брой гледания. Много. При нас беше впечатляващо. Първото, което изиграхме, беше Войчо Ваньо. Спомням си, неделя обявиха мерките и затварянето. Във вторник по програма трябваше да играем Войчо Ваньо и ние се събрахме и казахме, не, ще го изиграем. Наистина, това не е запис. Ние, в момента, който хората ни гледат, ние сме на сцената и го играем. И си казахме, да, ще го направим. Убедени сме, че не рискуваме. Човек, който би дошъл на театърта, ще го гледа онлайн и няма да дойде. Дълбоко никой от нас не мислеше подобно по такъв начин. Нашия театър има 100 места. И изведнъж Войчо Ваньо, това не е и комедия, не е Ало-Ало или нещо такова, го гледаха 4500 души. Вече, да. След това Ало-Ало го гледаха над 6000 души. Но да речем Ало-Ало е топа комерциално, комедия, смешно Ало-Ало. Добре, според вас върви ли културата към това? Да мине и тя не, онлайн? Не. Категорично не върви и не мисля, че тези представления, които ние играхме... Живия контакт, усещането, да, атмосферата. Огромна е разликата. Знаете, театъра постоянно нещо го заплашва. Още от 1895, откакто Люмьер създават киното, всички казват ясно, това е смъртта на театъра. Не, ни най-малко. След това телевизията. Вече телевизията е смъртта на театъра. Никак дори. Започнаха да се правят телевизионни театри. Бяха край, театъра ще умре. Не, никак театъра е жив и здрав. Вие сам казвате, дори при 30% всичко е продадено догоре. Аз щях да ви питам всъщност как се издържат театрите с 30% продаваемост на билети. Слава Богу, държавата дава доста. Всички ние сме си на заплати, те не са променени. Тоест, по някакъв друго е начин... като има продадени 100 места, друго е като има 30. Разбира се, не. Няма сравнение и финансово, и чисто професионално. Сега да се изправиш пред пълна зала от 100 човека, не е като, говоря за нашия театър, отколкото пред 30 някакси.
Но така или иначе, слава Богу, имаме, театрите имат възможност, ние си получаваме заплатите, въпреки че играем в пъти по-малко. Аз миналия декември изиграх близо 30 представления в нашия театър. Този 6-7. Така, но въпреки това са, въпреки това има желание, при цялото притеснение на хората. Аз съм възхитен от българската публика. Просто толкова интелигент. Въпреки всички, които много изсипват по хората, хората наистина искат, ходят на театър. Всички почти места са заети. Не винаги, но почти... в тази криза, в която е в момента световно. Някак си това е разбираемо. Да се надяваме наистина 2021 да започне да ни връща към някаква нормалност от началото, която виждахме на 2020. Дано да е така. Благодаря ви за участието. Аз ви благодаря. Ние ще бъдем заедно отново след рекламите. Така завършва предаването днес. Аз ви желая спокойна вечер. Сега останете с нашата програма.